Здравейте, прекрасни хора! Знам, че живеем в много динамични времена. Знам, че все повече сме свикнали всичко да се случва все по-бързо, все по-бързо. И колкото по-бързо се случват нещата, толкова повече като че ли ние ги приемаме за успешни. Искаме интернета да е бърз и да става все по-бърз. Искаме почтата, едно време писмата, знаеш колко време са отнемали, за да бъдат занесени от човека, който ги изпраща, до този, който ги получава. Искаме писмата да пристигат бързо, искаме да се нахраним бързо, искаме връзките ни да се случат по най-бързия начин и по най-съвършения начин. Искаме да оздравеем бързо, искаме бързо да постигаме мечтите си, искаме бързо да създаваме приятелства, искаме бързо да правим всичко, което правим. Някак си тази идея за бързото, като че ли преобърна представите ни за това, що е процес. И при мен много често идват хора, които ни казват: да, аз виждам тоталната промяна в живота ми, аз виждам как нещата, за които ми говориш, наистина, когато започна да ги прилагам, те работят за мен, те много работят за мен, обаче искам да става още по-бързо. Сега ще ти кажа нещо изключително важно и ключово. То става все по-бързо, но дали ти си готов за това? Дали ти си готов за тази все повече забързваща се енергия, за това, че наистина в момента, в който почувстваш, помислиш и пожелаеш нещо, по някакъв начин нещо ти напомня за него, някой ти се обажда, получаваш някакво съобщение, някакъв коментар, някаква индикация за нещото, за което си си мислил. Нещата стават все по-бързи, но дали ти си готов? Дали твоите мисли, дали твоята вътрешна подготовка е напълно адекватна на тази все по-бързо задвижваща се енергия? Защото да, динамиката се повишава и това можем да го видим с просто невъоръжено око. Земята променя честотата, на която вибрира. И това е една от причините всичко да се случва все по-бързо и все по-бързо. Но я си помисли, ако всяко нещо, което мине през ума ти, не само тези добри и прекрасни неща, които искат да стават бързо, ако всяко нещо, което преминава през ума ти, имаше силата веднага да се случи, веднага да се прояви в живота ти, веднага да се манифестира, щеше ли да е добър живота ти тогава? Помисли си за всички неща, които минават през ума ти. За онези периоди, в които нещата, които минават през ума ти, дори не би искал да си спомня за тях. И аз не искам да те връщам към тях, но така както енергията се компресира и забързва за хубавите неща, за мечтите, така това се случва и за онези не много приятни неща, които понякога текат и вървят и минават през ума ни. Много често идвате и ми казвате: искам по най-бързия начин да ми се случат нещата, след това ще изпълнявам всичко, което ми кажеш, всяка стъпка, през която трябва да премина. И сега ще ти разкажа една много приятна случка за едно момиче, което отива при една акушерка, защото много ми напомня тези ваши думи понякога на тази случка, която ще ти разкажа. Много е сладка и забавна и много добре ще илюстрира това, за което си говорим днес. Отива едно момиче при акушерката и казва: искам да родя веднага. И акушерката казва: добре. И момичето казва: вие сте акушерка, нали? И тя казва: да. Значи вие ще ми помогнете да родя веднага, защото искам да родя веднага. И акушерката казва: чудесно, ще направя каквото е необходимо. Вие бременна ли сте? И момичето казва: не. И акушерката казва: няма как преди да забременеете, преди да минат 9 месеца, нали, да мога аз да ви помогна да родите. И момичето казва: не. Момент, вие не ме разбрахте. Аз искам да родя веднага. Искам да родя още днес. Вие сте акушерка. Това работите, с това се занимавате. Значи можете да направите така, че аз да родя точно днес. Искам да родя днес. А след това ви обещавам, че ще изпълнявам всичките ви предписания за забременяването, за износването на бебето и плода в мен, за начина, по който трябва да се грижа по време на моята бременност. Но най-важното ми е да родя днес, още сега.
Естествено, акушерката казва, това е невъзможно да се случи, защото раждането е процес. Той изисква някакво време. Той изисква първо процеса по създаване на бебето. След това технологичното време, процеса, който е нужен за износване на плода, заминаването му ден през ден, за всички органи, които се образуват във всяка нова седмица. Това е важен процес. И момичето казва, тогава вие не сте никакъв специалист, тогава вие не сте абсолютно никаква акушерка. Ще отида при друг специалист и ще потърся някой друг, който да може да ми помогне. Понякога и на тебе това ти е минавало през главата. Искаш всичко да се случи бързо, искаш всичко да се случи сега, веднага, на момента. А после казваш си ти, аз ще се променя. Аз ще направя всички онези неща, които са нужни. Моята вътрешна трансформация, пъти по който е важно да мина. Да, обаче няма как да се случи така. Само си помисли. Ако всичко, което искаше, се случваше веднага, ако оздравяването, една много специална тема, за която си говорихме в миналия лайф, то се случваше веднага, ти никога нямаше да научиш истинския урок. Защото всеки един проблем, който идва в живота ти, той не идва просто за да го пожелаеш и да го получиш. И това бързо пожелаване и получаване, което се случва в днешните времена, всъщност много ни пречи да осъзнаваме и да се наслаждаваме на този процес и на този път. Ако ти получаваш всичко без да изминеш твоя път, без да положиш твоето усилие и твоя труд, който е нужен, без наистина да докоснеш дълбоко сърцевината си и без дълбоко в сърцевината си да направиш тези нужни финни промени, които са важни да се случат. Няма как без този процес да научиш уроците, заради които всички трудности, през които преминаваш, са дошли в живота ти. Защото нито една трудност не е дошла в живота ти на празно. И нито една трудност не е дошла в живота ти, за да те накаже или да ти покаже колко си несъвършен, или колко не ставаш, или колко не се справиш. Точно обратното. Всяка трудност в живота ти има своя смисъл. И смисъла, прекрасно същество, е в пътя, който е важно да извървиш. Стига си бързал. Дай на времето време. Дай на времето време. Започни да се учиш да се наслаждаваш на пътя. Не да си фиксиран по един безумен начин в крайната цел, а да се наслаждаваш на пътя. Защото да, когато започнеш да изследваш нещата, за които си говорим, 100% гаранти, 100% тук няма дори 1% съмнение, че те ще започнат да се случват малко по малко и стъпка по стъпка. Обаче, удоволствието от пътя, удоволствието да наблюдаваш как всеки един ден ти шлифоваш някой аспект от себе си, всеки един ден ти създаваш твоето по-красиво, по-цъфтящо, по-ароматно вътрешно аз. Ето това е насладата. Аз съм човек, който много обича планината и много ходи в планината. Изкачвала съм много върхове. И най-високите върхове в България, и Мусала, и Вихрен. И когато и да съм тръгнала, към който и връх да съм тръгнала, или към някое от езерата, или където и да съм отивала, за да вървя по пътя, аз винаги съм се наслаждавала на пътя. Има едни планинари и те са си окей. Аз смятам, че това също има някакъв чар. Това е техния път и техният избор. Но има едни планинари, които те питат, за колко време изкачи Вихрен? За колко време стигна до Мусала? За колко време мина този преход по тази пътека или комемина или каквото и да е там? За мен смисъла на вървенето, на стигането до върха или на тази крайна цел, която аз съм си поставила, преди всичко е в удоволствието от пътя. Когато прекалено много бързаш, когато единствено и само си фиксиран в крайната цел, много често ти няма да се умееш да се насладиш на пътя. И накрая, когато ти постигнеш крайната цел, когато стигнеш до там, за където си тръгнал, ти отново няма да изпиташ удовлетворението от факта, че си постигнал желаното, защото ти не си се насладил преди това на пътя.
когато аз се изкачвам към моите върхове, в планините, аз спирам да послушам птичките, понякога бера билки. Друг път просто искам да усетя звука на планината, поточетата, птичките, лекия ветрец, който нежно полюшва тревичките. Понякога искам да усетя слънцето върху себе си. Понякога заставам под някоя сянка. Наслаждавам се на пътя. Да, аз искам да стигна до крайната цел. Да, крайната цел е посоката, която аз съм си задала. Но най-важното нещо преди да стигнеш в крайната цел е да се насладиш на пътя. Това е като една жена, която носи живота в себе си. Всяка следваща седмица, всеки следващ ден, тя може да усети как живота вътре в нея расте и се променя. Когато ходи на преглед, за да види бебето, за да види растежа на ембриона, тя във всяка следваща седмица вижда новите органи, които се формират, вижда еволюцията, вижда процеса в този растеж. Представяш ли си, предполагам, че всички момичета, които вече имат деца, ще ме разберат много добре, а другите хора интуитивно могат да усетят. Представяш ли си какво е днеска да осъзнаеш, че носиш живота в себе си и утре вече ти да си станал родител? Ами тези 9 месеца, те са толкова нужни и на майката, и на ембриона, и на таткото, ако щете, и на всички около тях, така че да могат постепенно и плавно да се настроят за посрещането на новия живот, да започнат да променят живота си, да освобождават пространство за новия живот, да имат време да се нагласят и да се настроят. Не винаги бързата работа е нещо, което е добро. Това, че обществото ни налага да търсим бързите неща, бързо работещите неща, не означава, че във вътрешен план те са най-добрите. Ето, например, едно прекрасно нещо, което аз си гледам в дома ми. Това е прекрасна мента. Аз много обичам живите подправки и ментата е едно от нещата, които използвам изключително много и обичам да го имам ето така насадено в саксия. Аз обичам ментата. Обичам да я виждам как расте, как се развива. Обаче, представяш ли си, ако аз започна да поливам тази мента абсолютно на всеки час, просто защото искам тя да порасте много бързо, и за да порасте много бързо, аз решавам всеки час да й наливам вода, за да може тя да расте бързо. Водата е много полезна за цветята, нали? Да, обаче, ако поливаме цветята повече, отколкото те обичат, цветето по-скоро ще загние. Нека сега да те наведа на още нещо много важно. Ти дълги години си упражнявал една и съща вибрационна частота. Дълги години си упражнявал някакъв модел на мислене. И след това искаш буквално за един месец или за една седмица мисленето ти, живота ти да се преобърне ей така изведнъж. Това е като никога да не си поливал цветето до сега, да си го оставил то да оклюма, да си го оставил то да започне да просъхва. И в момента, в който си осъзнал, че цветето ти има нужда от вода, не да започнеш да се грижиш постепенно за него, да го обгрижваш всеки ден, а да го наливаш с вода на всеки час по една чаша с вода. Онова, което ще се случи, е, че цветето не само няма да порасте, то ще загние и най-вероятно ще загине. Ако ти не осъзнаеш, че това бързане да напъваш и да насилваш цветето да порасте, всъщност е контрапродуктивно за самото него. Понякога бързането е контрапродуктивно за теб. Защото когато бързаш, когато си нетърпелив, когато припираш, когато си фиксиран само в крайната цел, тогава ти вибрираш в нискочастотния регистър. Когато започнеш да се наслаждаваш на пътя, когато започнеш да осъзнаваш процесите, когато дадеш възможност на тези процеси да се случват, когато им признаеш правото, че тези процеси са нужни, за да може да порасте едно цвете, на него му е нужно време. Първо то трябва да бъде посято семе в почвата. След това е нужно редовно да му осигуряваш светлина, вода, условията, от които има нужда, редовно. И когато дойде момента, цветето ще се разлисти, ще разцъфне
и ще даде плодове, ако е плодоносно. Така че стига си бързал. Всичко се движи точно по план. И ти се намираш точно на онова място в живота си, където си имал намерение да бъдеш, така че това място да бъде твоята катарзисна точка, от която да продължиш напред. Не дей толкова да се фиксираш в крайната цел. Опитай се да се наслаждаваш на пътя. Опитвай се да забелязваш процесите. Защото ако ти се научиш да забелязваш процесите и да им се наслаждаваш, ще осъзнаеш, че всеки следващ ден ти наистина съграждаш себе си. И в това е смисъла на трудностите, които имаш в живота ти. Да те съградят, а не да ти дойдат ей така веднага, без да си се потрудил, без да си се погрижил, без да си приложил твоята последователност, за да настояваш ден след ден, ден след ден. Така че не бързай. Не бързай, когато започнеш да научаваш нещата, за които си говорим, изведнъж по цял ден само с това да се занимаваш, да забравиш всичко друго. Този ентусиазъм ще трае точно 3 дни или седмица. Точно както на цветето, ако го поливаш всеки час, за 3 дни или за седмица то ще е загинало от прекалено многото вода и прекалено многото припиране. Учи се да се наслаждаваш на пътя. Учи се да забелязваш малките крачки, които правиш всеки ден. Те са твоята награда. Те са най-важното нещо. И ако ти виждаш, че всеки следващ ден, всяка следваща седмица, всеки следващ месец, ставаш мъничко по-добра своя версия и животът ти се подобрява все повече към добро. Ето това означава, че си на твоята пътека към твоя връх. Това означава, че си на пътя. Щом си на пътя, наслаждавай се, не бързай, не припирай, не казвай само това го няма на пътя ми, другото още не съм постигнал. Наслаждавай се на това, което вече има в твоя път. Там има много повече неща, отколкото можеш да си представиш. На твоя път вече има много повече неща, може би отколкото дори самия ти си забелязал. Всичко се движи точно по план и ти се намираш точно там, където си имал намерението да бъдеш, така че да научиш най-доброто от уроците, които ти се предоставят, така че да вземеш най-доброто и да израснеш още повече в твоя личен път на еволюция. Следвай твоя личен път на еволюция. Онзи, който може би смяташ, че е пред тебе, той със сигурност е минал неговия път на еволюция. Той със сигурност се е потрудил здравата, преди да се докосне до онези плодове и върхове, за които ти мечтаеш. Наслаждавай се на пътя. Вярвай в теб. Забелязвай малките промени, които се случват. Награждавай се за тях. Почувствай всяко стъпалце, което минаваш напред и нагоре. И тогава ще усетиш истински меденото удоволствие не да гониш цели. Не просто да гониш цели. Не голото, самоцелно, празно и кухо гонене на цели. А докато вървиш към това, към което се стремиш, истински да се наслаждаваш на твоя път, на твоите промени, на твоя процес. Ето това е медеността, която ще ти даде живота, с която ще те награди за всяко усилие да поливаш твоето цвете всеки ден или през ден или всяка седмица, в зависимост от това, което му е нужно на него като грижи. Ти се грижи за твоята част от нещата. Ти се грижи за това да правиш нещата, да поливаш твоето цвете, всеки ден да правиш мъничко нещо добро за теб. А резултатите, целта и големите неща, те са на пътя пред теб. Не бързай, наслаждавай се, дай си време, стига си припирал, дай на времето време. Времето също има нужда от време за процесите на живота. Сега ти предлагам бавно и дълбоко да вдишаш. Вдишай живота, вдишай насладата от живота. След това бавно и продължително издишай. Издишай ненужните мисли, издишай ненужните емоции. И почувствай, че със следващото вдишване ти наистина ще се налееш с желанието, с светлината
да изживееш днес още един вълшебен, меден и много дъгичен ден, защото животът е истински прекрасен. Да е вълшебен денят ти. Скоро!